За тези, които се чудят как в момента така се върти колата, натискате, задържате скрол и натискате на самата кола или ето тук или насякъде. Така. Днес ще видим каква кола, само така не съм превъртял играта. Като превъртя, пак ще има клип или по-скоро. Не знам, може би като превъртя. Почти съм до превъртане, само да кажа. Днес ще тунинговаме. Каква кола да тунинговаме? Да видим. Днес ще тунинговаме Аусра или каква е? Не знам, трудно ме да произнеса тази кола. Напишете в коментарите как се чете. Смисъл, че как по-скоро се четем български. Така, правим се вече колата, без много да коментираме. Нещо не искам да ми допада. Малко така. След това, накрая на играта, няма да предупредя, кажете направо следващия път, която е следващата кола, вече там ще съм превъртяла игричката, може би, или ще съм накрая, или ще снимам края и ще направим кола. Ще видим как ще процедираме. Но сигурно ще искате да тунинговам Skyline, като го отключа. Той се отключва не на последната... Да, на последната се ви го дават. Аз съм превъртал играта един път, но някак исках още един път, но сега виждате, заснемам на нея. Ако чуете звуци от коли, да, това е от играта, не съм спряла изцяло звука. Смятах даже да има музичка или клипа да бъде на спид, но исках да ви кажа това нещо, може би накрая последния клип ще видим как да... Напишете още в коментарите на този дали искате другия клип да е на спид или да спи да видите как на последно състезание правя колата. Или да говорим. Както искате вие. Не се тая. Пускам спид и е готово. Още се тунинговаме колата. Не сме... Така, да слагаме ли металика? Няма слам. Не металика, а такова. Другото. Броня, така някаква. Подобие на броня. Може да има лек лак. Защото в момента коментирам видео. Питахте ме в AskFM. Ще гледам да се оставя линк вече, защото съм забравил предишните епизоди, но може и сега и този да не оставя, ще видим по-нататъка. Когато видя, че има напредък в акаунта ми BG Gameplay 123, тогава чак вече ще оставям Facebook, обществения ми, защото преди съм имал акаунт, Хиксдавил видео, ако искате го вижте, имах към колко абоната, 2000, но за жалост забравих паролата, пък трябваше да влизам. Нещо беше станало с YouTube. И така и реших отново да си направя акаунт. Вярно бе, че трябва първо. Така. Ще сложа татуировки на тази кола. Макар и да е тъпо, но ще ги сложа. Ще ги сложа. Какво да я сложим? Е това. Напишете и също така, ако искате да снимам на GTA San Andreas поредица да я превъртим, мога да го направя с BG превод, но трябва да го намеря. Аз преди съм имал BG превод. Разбирате по-добре историята. Аз си пак знам английски, но... Така, миналият ми клип, който бях качил, беше с Аурес
Той като цяло се казва Антон Желев. Той пак се извинява, че се чува слабо, обаче клиповете със строението на къщата са били при него. И той като цяло снимаше, обаче ми ги прати, аз закача единия и така. Не го знам, негова си идея беше. Той се пише Blaze 0901, Blaze 0901. Може да го видите. Яки клипчета има. То отдавна има този акаунт. Да, общо взето. Чудя се сега в момента да пусна ли Speedlap, няма да пускам. Искам да видите какво става, какво правим. Какво ще сложим? То можем ли да? Отключил ли съм ги? Не. Окей. Да, това беше куличката. Сега пробваме едно състезание. Не Фриди Рамбе. Дракче. На медиум, защото колата може да не е... Тя не е чак толкова бърза. Така, нека да... Защо съм на first person? Дай на third person. Отлага. Трудно сменям. Майко. Уж компютъра ми схува и параметри, ма само като конвертвам видео много ми лаги. Аре бе, не бе. Те. Само като конвертирам видео на това Саурес. Ма то вече е качено, но ще се конвертира. Ох, мамичката че... Количката горе-долу е бърза. Пускам гъста. Бом. Така хора, това беше този клип. Ако ви хареса, дайте положителен вот, напишете в коментарите дали искате да почвам поредица на GTA San Andreas и дали следващия клип на Need for Speed на Round 2 да е на Speedlap. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро. Чао!